Здравейте, стана 18 и в днешният понеделник аз, Красимир Кънчев, ви приветствам в ефира на телевизия Шумен. Започва предаването Седмицата на екран. Уважаеми зрители, надявам се сте се отпочинали през уикенда и сте се заредили с положителна емоция за началото на новата седмица. Екипът на телевизия Шумен със сигурност го е направил, защото положихме усилия отново да подготвим едно интересно предаване. През следващите 2 часа предстоят много интервюта и репортажи, които надявам се ще задоволят вашата жажда за информация и добри, а и пък актуални новини по проблематичните теми на Шумен и района. Настанете се удобно пред телевизионните екрани. Седмицата на екран продължава до 20 часа и стартираме сега. Уважаеми зрители, сега в предаването следва интервю по важни и интересни теми за всички нас, жители не само на Шумена и на цялата община. В студиото при нас е инженер Боян Тодоров, заместник кмет по строителство и благострояване на Шумен. Здравейте! Здравейте! Благодаря, че се отзовахте положително поканата, инженер Тодоров. В време, в което и вашата експертиза е интересна и важна, а пък и да ни кажете какво предстои в края на мандата относно инфраструктурните проекти и реализацията им на територията на общината. Но за нашите редовни зрители, предполагам, са гледали и новините. Преди няколко дни им показахме репортаж с вашето експертно мнение на тема сеизмична устойчивост на постройките на сградите в Шумен. Естествено, в фокуса на вниманието сега е всичко свързано с земетресение, устойчивост на сгради след трагедията в Турция и Сирия, която се случи преди няколко дни. Няма как, като нормални хора възникват в нас какви ли не въпроси и страхове относно ситуацията в нашия град. А пък вие, оказва се, сте един от първите, които през годините започват така професионално, наистина задълбочена работа относно изчисляването и правенето на това сградите са сеизмично устойчиви в нашия град. Каква е историята, каква е ситуацията? Устойчиви, здрави ли са нашите сгради? Трябва ли да бъдат шуменци спокойни? Това, което искам да кажа, че шуменските инженери и шуменските проектанти са с традиция при изчисляване на сградите на сеизмичност. Те са били и във времето доста подготвени, като от Шумен са излезли ни от корифеите, които са в България за сеизмично обследване, изследване на сгради и оразмеряване. Това е професор Минчо Димитров, което аз имах честа лично да познавам, когато работех в Шуменската проектантска организация. И мисля, че всички сгради, които са проектирани до тогава по тогавашни норми, те са проектирани както трябва и съответстват... Кога е до тогава? За кои години говорим? До тогава, аз започнах 85-та година. Предните поколения инженери, които са работили, също бяха и много добри инженери, от които аз съм се учил също от тях. То, в тази тема, може би, повратните моменти са земетресенията, които са се случвали в района. Това във Вранча през 70-те години, 86-та в Стражица, нали така? Точно така. Един повратен момент беше след земетресението 87-та година, когато трябваше да се преработят строителните норми, с по-високи изисквания и да се преизчислят и всички нови сгради, които се строят след 87 година, да отговарят на тия норми. Това са всички нови панелни сгради, които са се построили след 87 година. Много курсове се проведоха тогава, обучителни, с инженерите, конструктори. Също такива курсове се проведаха и след 2007 година с навлизането на евронормите, така наречени еврокод. Тъй като до тогава сградите се изчисляваха по БДС, който е също много добър стандарт. Той е правен на базата на ДИН, немския правилник, немския стандарт. А след 2007 година вече навлезе и еврокод, който е единен за цяла Европа. Най-обикновеният въпрос, който се задават всички е: до каква степен на земетресение и съответно по коя от двете скали, които се измерват, магнитута на земетресенията или пък степента на разрушение след тях, отговарят нашите сгради в Шумен? За зрителите мога да кажа, че България е разделена на сеизмични зони по сеизмична активност. Те са 9 зони. Шумен попада в една от ниските сеизмични зони с сеизмична активност. Това е 7-ма степен.
Това е скалата на Медведев, Шпонхоер, Карми. Като това е скала по степен на разрушение, а не по магнитуд. Да. На Рихтер е по степен на магнитуд и по някой път се объркват степените. Най-общо казано отговаря на много силни земетресения. Отговаря, да, на земетресения, които биха могли да се случат тук в Шумен. На степен на разрушение не са се случвали до сега такива. Шумен е в много добра микросеизмична активност, в смисъл, че тук много рядко са ставали земетресения. Може би и Шуменското плато благоприятства за това. Така че за сега няма такава опасност и такова, и да има такова напрежение след гражданите за Шумен да има такива разрушения, каквито са в Турция. А може ли да се прави разделение относно вида строителство? Било то жилищно, промишлено, материалите, които са вложени, начина по който е направена постройката там. Прави ли се разлика? Или стандартът е категоричен за всеки вид монолитно строителство? Да, прави се разлика. Това е при самото изчисляване на сградите. Така, различни коефициенти влияят, които са, участват при изчисляването на сградите, в зависимост от типа на фундиране, начина на фундиране, но в крайна сметка те трябва да бъдат размерени за седма степен на сеизмична активност, независимо дали са жилищни или дали са промишлени сгради. Говорихме си с вас и преди дни за рисковете, които въпреки стандартите могат да възникват и те най-вече са вече от незаконната намеса, било то на вече построена сграда или на някой, който строи несъобразно нормативната уредба и изискванията, нали така? Точно така. Аз споменах, това е може би единственият проблем, където са правени нерегламентирани промени без консултацията на инженер-конструктор, примахвате са носещи стени или пък балкони, особено прословутите освоявания, които правим по домовете. Освояване на тераси, натоварване с допълнителни товари, които не са съобразени с конструкцията. Лошото, че и тези неща остават скрити от властите, примерно и от общинска администрация, няма как да знаете, за да се намести. Нали? Да, това е така. Разчитаме просто на сигнали от съседи, от някой, който е забелязал. То на първо време най-вече трябва да разчитаме на съвестта на хората и да знаят, че всяка една така намеса може да доведе до рискова ситуация. Ами, тия, които правят тия промени, недооценяват риска, който поемат те самите в техните жилища и не само това, но и вредите, които биха могли да нанесат и на съседи. Като експерт, знам, че 86-та година в земетресението в Стражица дори сте ходили на място и сте гледали така пораженията по сградите. Сега от телевизионния поток, от информационния поток и кадрите, които виждаме от Сирия и Турция, прави ли ви впечатление начина на строителство там? Естествено, чисто косвено това, което може да се види. И може ли да търсим аналог, подобен с това, което в България в момента, защото и тук виждаме бум на строителството последните години. Ами, това, което аз виждам по кадрите и на мене, което ми прави силно впечатление, това е ясно се личат сградите, които са построени с проект и тия, които може би са незаконни там или не са съобразени, не са съобразени с сеизмични норми, въпреки че в Турция също има, поне аз съм се запознал с турски инженери, много добри инженери и нормите са им достатъчно ясни и стабилни. Вижда се как сгради не са непокътнати и други, които са просто сринати до основи. Там това се дължи на некачествени материали, цимент, стомана и много фактори, които влияят. И сега, макар от поглед на трагедията, видяхме колко важен е всеки един детал и не бива да се пренебрегва нито едно от изискванията, когато говорим за подобна дейност, свързана с строителство, най-вече пък на жилищни постройки. Точно така. Може би конструкциите са, конструктивният проект, той винаги е един от най-проверяваните проекти. За да се построи една сграда, тя задължително трябва да се подпише от двама инженери. Единият, който прави проекта, другия, който също носи отговорност заедно с него като технически контрол. При акт 14 първо се подписва инженера-конструктор. Той е длъжен да си провери армировката преди изливане на бетони, дали е изпълнен проекта му както трябва. Така е било и във времето. Добре. И сега направим преход към другите теми. Намираме се в края на
мандат общо взето, остават няколко месеца до изтичането и Шумен общо взето вече почва така да заприличва на строителна площадка в едно с централна градска част, където се работи още от миналата година по сградата, в която се намираме, младежки дом, летния театър. Виждаме вече и ВИК започва работа на места с проекта за подмяна на ВИК инфраструктура. Какво предстои във вашите планове през тази година? Какво така да предупредим гражданите, че ще се случва в нашия град, а и не само в общината? Ами до края месеци, които ни остават до края на мандата, ние сме амбицирани да завършим проектите, които сме започнали, а те не са малко, и да подготвим следващия екип, който ще бъде, с новите проекти, които предстои да се реализират в Шумен по различните видове програми. А той новия програмен период общо взето стартира вече. Той стартира и сега сме в момент на подготовка на проектни предложения и трябва да бъдем одобрени и класирани от съответните органи. Те са по няколко оси на финансиране. Какви приоритети ще следвате в тези проектни предложения? Аз първо искам да спомена това, което ние правим в момента. Добре. И което трябва да завършим. Разбира се. И някои от нещата вие ги споменахте. Това е летния театър и младежкия дом. Амбициите не са май месец те да бъдат приключени. Ще стигне ли времето? Да се завърши, ами трябва да стигне. Въпреки, че имахме доста и имаме доста трудности. Те са обусловени от инфлацията, начина на финансиране. Но аз си мисля, че ние ще намерим начин да се завършат, в такъв вид, които да са добре за град Шумен. И от изпълнителите зависи, надявам се, следите изкъсно от тяхната работа. Тук в младежки дом аз мога да ви кажа някои проблемни елементи, ама не знам дали са сега е момента да занимаваме зрителите с такива подробности. Дано наистина този срок до края на май да бъде изпълнен, защото аз това, което виждам с темповете, които се работи, малко се позамислям дали е реално аз това да се случи. Взето искам да кажа, че строителството е сложен процес. О, да. Участват много хора. Особено в такива мащабни проекти. Много хора участват. Всеки от работника до проектанта може да допусне грешки и в крайна сметка да провали даден проект. Така че възможни са и грешки, възможни са и други трудности да има, но в крайна сметка да има положителен резултат. А пък и от толкова години ги чакаме тези проекти, така че това е изключително важно. Летен театър и младежки дом. Така, следващия проект, който може би ще стартираме, това е хиподрума. Там много се забавихме с одобряването на проектите, на проекта, тъй като ни направихме проект за цялостния развитие на всички сгради там в хиподрума и първоначалната оценка беше за 12 милиона лева. Да. Сега с инфлацията очаквам да отиде някъде към 15. Ние имаме в момента отпуснати 4 милиона и в крайна сметка сигурно ще се наложи да направим нова поръчка, за след като имаме цялостна картина за финансирането на целия хиподром, кои сгради да изградим в рамките на тия пари, на тези които имаше малко така проблеми относно това какво се строи. Знаете, спортните деятели от конния спорт и хората от конния завода изразиха съображения от това как и откъде да започне изпълнението на проекта. Ще бъде ли съобразено с техните желания в тази ситуация, в която разполагате само с 4 милиона, а пък проектът е толкова мащабен, с толкова много изисквания? Да, ще се съобразим с деятелите, но нямаше как да знаем откъде да започнем, ако не беше направен техническия проект, да бъде остойностен и да имаме ясна представа кое колко струва. Надявам се, че до края на годината ще изпълним някои от обектите, които са по този проект. Това са обаче предстоящи неща по-така във времето, които ще се случват. Кои са тези на дневен ред, които предстоят в близките месеци? Преди да ви попитам и за още други предстоящи идеи, които казахте, защото в началото на годината хвърлихте бомбата с друга такава дълго очаквана новина за градски басейн, който покрит, закрит басейн, който да има в Шумен от толкова години, едно спортно съоръжение, което чакаме. И за това ще ви попитам, но пък съвсем наскоро
се говори за старта на проекта за новата художествена галерия. Всички очакваме старта и на проекта за преасфалтиране, който трябва да налее нов асфалт по шуменските улици и по тези на селата. Да, тия обекти, които специално хиподрома, аз го споменах, той е започнат обект и е в процес на, да, на реализация на процедурите. Да, общо взето доста от нещата там са обмислени. За картинната галерия в момента се строи, започна тук от може би една седмица и тя, предполагам, че до август месец ще бъде също реализирана като обект, но тя е в етап на строителство и там ще има АК-16. Доброто е там, че това е с общински средства и проблемите по финансирането са по-малко, тъй като парите са налични. Те няма как хората да знаят много от тези неща, инженер Тодоров, които като предизвикателства и препятствия възникват пред администрацията по реализиране на някои от тези проекти, защото, нали знаете, ние виждаме това, което е на терена, цялата останала трудност и галимация, така да се изразя, по реализирането на проектите, остава за ваша сметка общо взето. Точно. Но трябва да кажем, че наистина ситуациите в момента предполага много трудности, най-вече с финансирането, нали така? Точно така. За да се реализира този обем от строителство, ние се стремиме, както с общински средства, които минават през Общинския съвет, и да се реализират с външно финансиране. И затова да може би е добре, че галерията с собствени средства е реализират. Да, аз го казах в такъв смисъл, че може би по-бързо ще бъде извършено строителството. И това дългогодишен проблем. Но вие общо взето решавате такива дългогодишни дотрупани проблеми с инфраструктурните обекти в нашия град. Ами това, което ние си поставяхме като цел, е да завършим това, което е започнато преди нас и евентуално и някои нови сгради, които мислим, че са необходими за града и ги няма, имат и друго предназначение. Никога не сме си мислили, че живота започва от нас и ще свърши с нас. Е просто едно продължение на това, което са правили хората, живели преди нас. Много работа се извършва и към момента по поречието на река Енчова и улица Марица. Там общо взето на финален етап ли са вече нещата? Аз ще изброя просто така малко по-набързо обектите, които са в строителство. Добре. И са с обявени обществени поръчки. Река Енчова, той етап, който е с покриването на река Енчова, има АК-16. В момента довършваме градинката, зелените и паркинг площи, и зелените площи, които са по друг договор с фирмата, но там поради времето, застудяването и озеленяването, което трябва да се извърши през март месец, се забавят темповете, но ще бъде извършено. Харесва ли на вас там как се случват нещата? Ами, за мен за сега са добре нещата. Сигурно има още какво да се желая. Трябва да се продължи в другите части. Особено там, където ние строиме, веднага подобриме инфраструктурата, веднага се появяват желания и в съседните квартали да станат, което е, то неминуемо е, това което желание, е нормално. Да. И ние ги разбираме гражданите, но все пак се допира до въпроса с инвестициите и с парите, да, които са осигурени. След това ще продължиме участъка. Ние сме го започнали, но може би активно сега с затоплянето на времето. Това е от гръцкия блок до края на булеварда. Там трябва да укрепим реката. В посока към изхода на Шумен към, за 5 км? Към или моста. Към моста на Бялата пръст. Точно така, към моста на Бялата улица пръст. Улица Марица ли беше тя? Или иска? Това е улица Марица. Марица, да. Тъй като там има пропадане на брега, в много места предвиждаме и да се реши, да се разшири малко пътното платно и отново да се изгради велоалея и тротуар. В тия участъци има доста проблеми. Това са свързани с канализация, с операторите, има преминаване на подземната инфраструктура. Подземна инфраструктура, газ, вода. И като проектиране сме направили и третия участък, който е между двете кръгове, но може би в рамките на тая година няма да се започне там строителство. Това е пред спортната зала Арена Шумен. Точно така. Тази част от булеварда. В момента в строеж са ретензионния, втория ретензионен басейн, който е на депото за битови отпадъци.
може би до месец, месец и половина той ще приключи. Нещо много важно по принцип. Предстои ни започването на улица Асен Златаров. Там също са минали процедурите по избор на изпълнител. От 90-те години тази улица чака най-накрая да стане улица. Имахме в пълния смисъл на думата. И продължаваме да имаме някъде сложни проблеми с отчуждаването на терени, затова там се забави. В цялото и продължение ли ще направите тази улица? Да, в цялото продължение. Приключила обществената поръчка с пространство на площадто борище. Това е точно пред хотел Шумен. Това е подпорната стена, която е пропаднала. Да. Трябва изцяло да се поднови с нова и да се укрепи пътя, който се намира над подпорната стена. Улица Оборище се води, да, тя, да. И канализацията над нея. За река Енчева ви споменах. Да друго... ви попитам ли вече или още има неща, които са в реализация? Да, може би това, което ще ми питате. Всички питат. За асфалта и... За асфалтирането. Да. Кога? Минали са. Те поръчките минаха отдавна, но предстояше един период от месец и половина-два за проектиране на улиците, тъй като улиците са доста, които ни предвиждаме и в града, и пред блокови пространства. Надявам се тия дни да започне и в града, и по селата да започне. Тоест вече имате готовност за реалния старт на дейностите? Имаме готовност за реалния старт, просто и чакваме още малко времето да се стабилизира. Да се стабилизира, тъй като могат да се правят за сега само фрезоване. Подготвителните дейности. Подготвителните дейности, асфалтирането още не са подходящи, не е подходящо времето. Някои от конкретните питания относно уличната инфраструктура в нашия град е част от павираните улици. Ще бъде ли подменен, примерно, паважа? Влизат ли в проекта за този ремонт? Или, ето ще ви дам пример, улица Московска, улица Любен Каравелов. Улица Любен Каравелов и Московска, те са планирани да бъдат като павирани улици, просто да се запази този вид улици в град Шумен, въпреки че те са много трудно изпълними поради липса на работници и хора, които могат да редят паважи. Да. Той е много трудоемък. Той е процес. Няма да бъдат всичките направени, но ще има да се запазва в някаква степен автентичен вид ли е идеята? Точно така. Автентичен вид на тия улици и да се подобри там. Инфраструктурата. Ние направихме една улица. Видяхте от Shell. Да. Видяхме тази пресечната между цар Иван Александър и цар Освободител. Точно така. Е, там сякаш добре наредиха паветата. За сега не се след... Щом не сме ходили да правим репортажи по сигнал, значи да, всичко мисля, е дали. Че е така. Знаем, че очакваме работа и по уличното осветление в централна градска част. Там даже вече, доколкото си спомням, има осигурено финансиране да се подменят тези жълтите осветителни тела по пешеходната зона и в булевардите в център. Се подготвя обществената поръчка и в най-скоро време тя ще бъде пусната. Става въпрос за улица Съединение, за улица Велики Преслав, улица Славянски, пред автогарата, пространството, което ще се намира. Ще светли най-накрая тази тъмнина там, този мрак? Ами трябва да светне, тъй като там, освен подмяната на осветителните тела, трябва да се подменят и много от кабелите, тъй като има прекъснати връзки. Така че изцяло ще бъде подменена инфраструктурата по... Не знам дали сме ви сигнализирали или, но получихме в нашата редакция сигнал за района на трите учебни заведения по булевард Мадара. Там вътрешните алеи има проблеми с осветлението. Знаете, деца, родители в тъмната част на денонощието, които са втора смяна, се притесняват. Значи, да, там ги ремонтираме постоянно, обаче искам да кажа, че и постоянно се рушат. Те от вандалски такива набези на ученици. Ще продължим пак да ги ремонтираме, защото няма друг изход. Okay. За басейна да ви попитам, защото наистина новина, която привлече вниманието, ще се случи ли този проект? Как мислите? Това, което презентирахте, наистина се хареса на обществеността, хареса се на хората от плувните спортове. Със собствени сили и средства около 9 милиона ли казахте, че около ще струва? Около 9 милиона, но ще се опитаме да има и външно финансиране. Имаме такива идеи как да се финансира тоя проект. В момента върви съгласуването на проекта, издаването на строителното разрешение, подготовката на поръчката за избора на изпълнител. Избора на изпълнител
и се надявам да го стартираме тази година. Дали ще успеем да го завършим до край, не мога сега да кажа, зависи от поръчка, но въпросът е да се почне. Да се сложи началото. Просто едно такова съоръжение. Ние сме от малкото градове без такова съоръжение. Да, за град областни градове. За град като Шумен просто е необходимо такова съоръжение да има. Да, те позитивите, ако го има, не са просто само единствено за спорта, ами даже и за общественото здраве, да, ако трябва да използваме точно така е този термин. А нещо по насока, пак с вода и басейни, да попитам. Тук е едно близко до нас село Мараш, там за минералната вода. Ще имате ли време и сили да успеете да задвижите този затапен проект, сега, обект? Там основно този проект е го движи доктор Маркова и тя може да ви даде ресор, в нейния ресор и тя може да ви даде повече. Добре, ще говорим информация, с нея. Но това, което виждам от нея, тя се стреми наистина да тръгне този проект и да тръгне. Минералната вода действително е много важна и ще развие доста и туризма, и въобще ще подобри инфраструктурата в. Като строител, Шумен, като експерт, инженер Тодоров, виждате този бум и на жилищното строителство през последните години в нашия град. Губим ли така градоустройствени предимства с това презастрояване, ако изобщо може да говорим за презастрояване? Там, как вие ги виждате и като експерт, вашия поглед какъв е? На всеки ъгъл нова сграда и оттам вече почват градоустройствените проблеми. Дори в кварталите, където има ниско строителство, вече виждаме високо строителство. Общо взето, аз имам чувството, че на поразия се строи навсякъде и на какво ще заплече нашия град. Сега имаме близките примери, примерно с Варна, които изобщо не искам да ги давам като добър пример там с какъв ужас е по кварталите с това презастрояване. Сега общо, взето аз не мисля, че има такъв хаос, тъй като в момента се строи по одобрените градостройствени планове, които са в Шумен. Сега дали те се нуждаят от актуализация, това е друг въпрос, но всичко е съобразено, даже в нашата ГИС система са вкарани зоните, но доколко етажи трябва да се строи. И не мисля, че се строи така безконтролно. Безразборно, да. Безразборно, но това е одобрение градостройствен план. Сега, ако се промени по друг начин, вече тогава ще има друг начин на строителство. През тези 8 години, за които заемате поста, как вие видяхте промяната на нашия град? Като облик, като реализирани проекти? Сега аз мога да кажа усилията, които аз съм хвалил. Промяната трябва да го кажат гражданите и външните. И хората, които идват, да, гостите на Шумен. Да, все още е прекалено рано за на Шумен. Така обзорни оценки, но все пак. Да, аз мисля, че ние положихме максимални усилия да променим Шумен в известна степен. И един от факторите се вижда, че има търсене на жилища в Шумен. Това, че има желание да се живее в този град, качват се цените на жилищните имоти. Ние настигнахме цените във Варна, затова допринесе и бизнеса в тая посока с промишлената зона, да, която е. Да. Там сякаш видяхме най-голямата разлика през тези години в индустриалния парк. Два-три обекта в началото на първият ви мандат, сега нещата така, е инвеститори идват и идват с желания, които да строят в Шумен, да инвестират в Шумен, но заедно с икономическата инфраструктура трябва да се развиват и другите. Спортна, културна инфраструктура. И тя спортната винаги е една от най-проблемните. Културната няма чак толкова много обекти, но и там си иска своята намес. Във всички инфраструктури трябва да се работи. Да, няма как едното да е за сметка на другото. Да, едното да е за сметка на другото. Пътна инфраструктура, така че за да се развива хармонично града. Болниците също трябва да се развиват, защото хората искат да имат удобства, освен да имат работа и сигурност в града. Има ли потенциал нашия град да се справи с... Винаги питаме всеки представител на местната власт за проблема с паркирането, и вие като ресорен заместник кмет, може ли да се мисли там, разкрихте немалко паркоместа, особено около поликлиника и в централна градска част нови. Обаче няма как да насмогнете на темповете на нови автомобили. Там как трябва да се действа? То няма град, който да е насмогнал на новите автомобили и да е решил паркирането. Това, което ние правим даже и сега при улиците, които ще изграждаме, там където може, разкриваме паркоместа.
но това няма да реши проблема с паркирането. Много упреци получи общината от разни експерти, които идваха тук в нашия град покрай някои от катастрофите, относно организацията на движението на паркирането в града. Обективни ли бяха тези нападки? Ами, аз мисля, че те имаха основания в някои, обаче не доста известна степен не бяха обективни. Има какво да се желая, да се подобрява инфраструктурата, пътната инфраструктура и то доста в града, но специално за това кръгово кръстовище не искам да се изказвам детайлно по този проблем, но имам друго мнение. Какво ще завещае инженер Боян Тодоров на следващия заместник кмет, когато му дойде времето в края на годината? Ами... И като съвети, и като подготвени проекти, които ви почти всички ги изредихте от списъка. На мен ми се ще да продължи линията и темпа на развитие на града. Това, което ние не успяхме да направим, едно от нещата, които аз лично така съжалявам, бях един от привържениците за завод за отпадъци, да бъде изграден на територията на град Шумен, за да се подобри значително екологията в града. Културната инфраструктура, спортната инфраструктура, има какво да се прави, стадиона да се завърши, централна градска част е много важен проблем, по който трябва да се работи, като си има недостроените сгради, които са в центъра на града. Е, те там са в частни ръце. Общината трудно може да повлияе. Общината може да влияе и трябва там да, може ли? Да търси решения. Площадните пространства. Така че проблеми винаги има в един град. Въпросът е темпа на развитие на града. Но като има хора, ще има проблеми. О. Така че Шумен не трябва да спира. Той е с много добра локация. Аз лично много харесвам. Един от малките градове, който е близо до морето. Платото, което е тук с добър климат. Така че трябва да стане един много добър град и приятен за живеене. Дано, дано. Ами, пожелавам ви успех във всички начинания, които предстоят в реализирането на проектите през следващите месеци. Знам, че ще ви бъде трудно и на вас и на екипа, но пък цялата общественост е насочила вниманието си към тези неща, защото те наистина трябва да направят нашия начин на живот, нашия град, нашата община още по-добро и красиво място, нали така? Това е целта в крайна сметка. Ще се постараем да оправдаем доверието на гражданите. Надявам се с вас отново ще имаме възможност да разговаряме. Засегнахте съвсем леко тема с битовите отпадъци, изобщо с екологията и смета. Нарочно не съм ви питал по нея, защото там няма да ни стигнат сигурно и две предавания, ако трябва да си говорим. Много е дълга, но пък, не знам, за мен пък сякаш е плюс, че намерихте, не знам колко скъпо обаче излиза на общината, че намерихте този алтернативен вариант с завода за преработване във Варненското езерово. Ами, лично за мен е единствения вариант да се решат проблемите. Видяхме колко драстично се промениха депонираните количества отпадък на нашето сметище край Дивдядово, след като всички общини започнаха да извозват смета си там. Това право разликата е огромна. Ами, виждате, че за да не само Шумен, град Шумен да реши да извозва в Езерово и другите съседни общини също извозват в Езерово. Ами, явно и те са си направили техните сметки, че това е по-ефективният и по-добър вариант. Така че там можем да говорим по-подробно. Можем и там чисто сърдечно ви казвам, може би общината търпите критика относно правилното предоставяне на информацията за тези съоръжения, заводи за преработване на облуки, сепариране на отпадъци към обществеността. Защото темата наистина е тъмна индия за всички нас и знаете, при липсата на конкретна и професионална информация почва спекулациите, страховете, веднага някой вади белия лист и почва подписка против и един обект, съоръжение, което може да реши такива екологични проблеми, бива спънат в зародиш още. Така е, политизира се в повечето случаи. О, това пък, изобщо да не го говорим в предизборна ситуация, там за какво става въпрос, да. Ами сигурно, и ние не сме били достатъчно ясни и точни, но от динамиката на работа просто ни дава тая възможност. О, да. Или сме пренебрегнали точно този фактор.
Благодаря много за това участие в предаването инженер Тодоров. Надявам се, били сме максимално полезни и ясни на шуменската аудитория. Както виждаме, много-много работа ви предстои. Затова още веднъж успех и надявам се, отново ще може с вас да провеждаме разговори, да разясняваме всички подробности на нашите съграждани. Благодаря ви, аз. Това бе инженер Боян Тодоров, заместник по строителство и благоустрояване на Шумен, който участва в предаването Седмицата на екран. Останете с предаването сега, уважаеми зрители. Продължаваме.